Русия атакува с дронове критична инфраструктура в Ивано-Франковска област. Според управителя на БНБ, присъединяването на България към еврозоната е възможно през 2025 година. Петролът задържа рязък спад. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги подробностите. Русия е атакувала критична инфраструктура в Ивано-Франковска област. Това съобщиха от Украина. Русия атакува с дронове критична инфраструктура в западната украинска Ивано-Франковска област, като отломките им са причинили пожари. Това съобщи ръководителят на областната администрация Светлана Онищук в социалната мрежа Telegram. Тя допълни, че няма жертви и че противовъздушната отбрана е свалила всички безпилотни апарати. Спешните екипи продължават работа на място. В момента няма детайли за щети по критичната инфраструктура. Взривовете бяха чути в областта рано сутринта, съобщиха местните медии, докато украинската BBC допълни, че над нея са летели руски дронове. През последните седмици Русия засили ударите с голям обсег по украинската критична инфраструктура, нанасяйки значителни щети по енергийната система на страната. Европейският съюз се споразумя за спешно предоставяне на противовъздушна отбрана на Украина. Лидерите на 27-те на извънреден Европейски съвет в Брюксел се споразумяха да се ускори и увеличи предоставянето на цялата необходима военна помощ, включително артилерийски боеприпаси и ракети. Съветът приветства напредъка по предложенията за насочване на извънредните приходи от блокираните активи на Русия в полза на Украина и призовава за бързото им приемане. Украинският президент Володимир Зеленски предупреди генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг, че страната му се нуждае от спешни мерки за укрепване на противовъздушната си отбрана, за да устои на руските бомбардировки след удара на северния украински град Чернигов, при който загинаха 17 души. Страните от G7 обмислят нови въздушни санкции срещу Иран след нападението срещу Израел. Съюзниците искат да изолират допълнително Иран в отговор на нападението. Някои държави от групата на 7-те обмислят нови санкции срещу Иран Air в отговор на нападението на Техеран срещу Израел от 13 април, ход, който допълнително ще ограничи полетите на иранския превозвач до Европа, съобщават запознати. Санкциите ще бъдат част от по-широк набор от наказания, целящи да изолират Иран след нападението, при което режимът изстреля около 300 безпилотни самолета и ракети в първата директна атака срещу Израел. Окончателното решение относно мерките, които да бъдат наложени на Иран, все още не е взето. Мярката също така е повдигната като вариант, ако Иран предостави ракети на Русия. В Европейския съюз санкциите изискват подкрепата на всички държави членки. Петролът задържа рязък спад, като запасите в Съединените щати се разшириха до 10-месечен връх. Петролът задържа по-голямата част от големия спад на фона на множество противоречиви сигнали, вариращи от нарастващи запаси до напрежение в Близкия изток и повторно налагане на американски санкции върху венецуелския суров петрол. Глобалният бенчмарк Брент се търгуваше над $87 за барел след спад с 3% в сряда, докато West Texas Intermediate беше близо до $83. Запасите от суров петрол в Съединените щати се повишиха с 2,7 милиона барела миналата седмица, достигайки най-високото си ниво от миналия юни, докато показателите за търсене на гориво намаляха. Слабите данни от Съединените щати засенчиха влиянието на геополитическото напрежение в Близкия изток, докато търговците очакват отговора на Израел на безпрецедентната скорошна атака на Иран. В момента има премия от $5 до $10 за барел, но според Goldman Sachs без ескалация цените може да паднат. Акциите и държавните ценни книжа поскъпнаха. Световните пазари се стабилизираха след сътресенията в началото на седмицата. Азиатските валути се повишиха, тъй като властите се противопоставиха на по-силния долар. Европейският индекс Stoxx 600 се повиши с 0,3%. Американските фючерси сочиха, че при отварянето на Уолл Стрит, S&P 500 ще отбележи първите си печалби от 5 дни насам.
Тайван Semiconductor Manufacturing отчете първото си увеличение на печалбата от една година насам, след като силното търсене на изкуствения интелект съживи растежа на най-големия производител на чипове в света. Индексът на долара се понижи за втори ден, а доходността на 10-годишните държавни ценни книжа се понижи с 2 базисни пункта. Аргументите за по-висока доходност в Съединените щати и по-силен долар остават, след като стабилните икономически данни в Съединените щати и упоритата инфлация принудиха инвеститорите да охладят залозите си за намаляване на лихвените проценти от страна на Федералния резерв. Днес вниманието е насочено към отчетите на компании, сред които Netflix, Blackstone и L'Oreal, както и към първоначалните данни за безработицата в Съединените щати и изказванията на редица централни банки. Присъединяването към еврозоната по-късно през 2025 година е възможен и на този етап по-вероятен сценарий. Това заяви управителят на Българската народна банка Димитър Радев. Управителят на БНБ заяви още, че бюджетът трябва да е антицикличен или казано по друг начин антиинфлационен, какъвто в момента той не е. Глобалният, а и нашият собствен опит показва, че това най-добре може да бъде постигнато чрез мерки за ефективно управление и контрол върху разходите. Радев коментира и все още растящия сектор на ипотечното кредитиране, като посочи, че ситуацията на кредитния пазар се следи и анализира азиатските валути, които се повишиха. Ситуацията в момента изисква повишено внимание, но същевременно не е повод за тревога. Членството на Турция в Европейския съюз е химера. Европейската общност е в очакване да види как ще се развият вътрешно-политическите процеси в страната. Това коментира в предаването Бизнес Старт журналистът Мехмет Юмер. Европейският съюз ще търси по какъв механизъм вече... За еврочленство е много така... химера да се говори, че ще стане това нещо. По-скоро може би Турция да получи някакво по-широко така предоговаряне на митническия съюз и да остане в графа стратегически партньор, защото европейците все повече, не знам какъв термин ще измислят, но в крайна сметка се опира до привилегированото партньорство, което Анкара пак не харесва. Но една от ключовите точки винаги е Кипър, защото пък Европа разглежда Кипър като едно цяло, като една цяла държава и тя прие Кипър, само че признатата само Турция, Северно-Кипърска Турска република, си остава още неразрешен въпрос. Кристиано Роналдо осъди Ювентус за повече от 9,7 милиона евро за неизплатени заплати. Бившият нападател е играл за италианския клуб между 2018 и 2021 година, като забавеното плащане е свързано с споразумението му с Ювентус за разсрочване на част от заплатите му по време на COVID-пандемията. В изявление от сряда Ювентус заяви, че ще преразгледа решението на арбитражната комисия и отбеляза, че решението признава липсата на измама от страна на клуба, чието поведение не е повлияло на желанието на Роналдо да сключи споразумение за намаляване на компенсацията. Италианският клуб изтъкна, че е бил осъден да извърши плащането на близо 10 милиона евро поради преддоговорената си отговорност, проистичаща от провала на преговорите с футболиста. Някои играчи на Ювентус се съгласяват да отложат заплатите си за 4 месеца през март 2020 и април 2021 година заради финансови затруднения. Според документацията, Роналдо се е съгласил да разсрочи част от заплатите си в споразумение с Ювентус, но не му е била възстановена договорената сума. Това бяха по-важните акценти до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.